Съжаление, да. Вие част от нещата, които тук що казахте по отношение на Станишев, ги написахте в един доста емоционален текст, който пуснахте във Фейсбук, и точката, която сега не споменахте, казвате, има да разказва той Станишев много за фалита на КТБ. Какво има да разказва Станишев за фалита на КТБ? Ако го поканите, дали ще дойде да каже нещо? Канили сме го, не е дошъл. Да, това е показател. Иван Гешев излезе и направи една пресконференция, в която каза, че по разследването за КТБ са излезли много имена на политици, които са получавали пари от там. В чували, мисля, че беше цитата, в кеш и така нататък. И спря до там. И аз така се възпомених от тази идея и започнах да питам. Написах писма до прокуратурата, кажете имената на политиците. Извикахме Гешев в парламента. Тогава имаше, ако спомните, един период, в който главният прокурор трябваше да дава нещо като отчет, изслушване в парламент. От трибуната го попитах. Излез и кажи, след като каза първото изречение има политици, еди си, кои точка, излез и кажи второто, поименно кои са тия политици. Разбира се, нито той отговори, нито прокуратурата ми даде някакъв отговор. Според мен в този случай с КТБ са заровени много от гнусните процеси в българската политика и в българския живот изобщо. Зависимостите, съдбата на редица държавни предприятия, финансовите потоци. И до ден днешен почти нищо не излезе явно и видно. А особено е важно кои политици са ходили там и какво са правили. За това призовах Сергей, защото това е и по неговия период, да излезе и да поговори малко по тая тема.